Да, поговорихме си съвсем малко за Олимпиадата, но Париж е Олимпиада. Дали пък обаче градът изглежда така, както снимките от социалните мрежи? Отговорите ще видите във видеото на колегите от Deutsche Welle. Ето как Париж, градът на любовта, изглежда в Инстаграм. Френската столица е известна с изкуство, култура и богата история. Но дали реалността се доближава до романтичните снимки, публикувани онлайн? Правим проверка на реалността. Във френската столица живеят повече от 2 милиона души. Той е символ на красива архитектура и романтични улици. Една от топ туристическите точки в света. Но дали градът отговаря на тази репутация? Нека посетим три от основните му забележителности. Първо, Айфеловата кула. Построена от Гюстав Айфел за световното изложение през 1889, това е най-високата сграда в града. Но правенето на романтични снимки е трудно и може да е доста опасно, тъй като трябва да стоите насред улицата. А за да се разходите под Айфеловата кула, вече трябва да си купите билет. След многобройни терористични атаки през последните няколко години, общината изгради прозрачна стена около структурата. Трябва да платите, за да влезете и за целта да чакате на опашка. Да се снимате от другата страна на реката при Трокадеро също не е идеалното решение. Няма да сте сами, а това не винаги е удобно. Снимките онлайн са обработени с Photoshop. Всеки мечтае за красиво място без хора, но тук е пренаселено. Не е както изглежда онлайн. Има и много продавачи на сувенири, които искат да ви подлъжат, а трябва и да внимавате за джебчии. Не е толкова приятно. Мисля, че отговаря. Мисля, че е страхотно на място. Впечатляващо е. Определено го възприемах по-идилично от снимките в Инстаграм, спрямо това, което видях тук. Тази пропаст между красивите снимки в Инстаграм и реалността може да причини медицинско състояние. Така наречения парижки синдром, често описан като тежко състояние на културен шок. Инстаграм допринася за създаването на този феномен, защото много посетители са пристрастени към социалната мрежа и не могат да направят крачка назад. Те виждат идилични снимки на този прекрасен, чист и безопасен град с неговите красиви паметници. След това се сблъскват с реалността. Претъпкан градски транспорт, мръсни улици и понякога дори кражби. Тази разлика между вашата фантазия за Париж и реалността кара мозъка да излезе извън релси. Хората развиват халюцинации, губят ориентация и дори се хоспитализират. Всяка година лекарят лекува десетки хора с синдрома на Париж в болницата си. Нашата втора спирка е Монмартър, с неговата величествена базилика Сакрекьор, разположена точно до живописен квартал на художниците. Дали е толкова красиво, колкото хората си представят? Гледката от тук е наистина спираща дъха, но трябва да я споделите. Хълмът почти винаги е претъпкан. А за да стигнете до катедралата, ще трябва да чакате на опашка. Опашката обаче се движи бързо. И църквата си заслужава чакането. Построена през 19 век, Варовиковата сграда разполага с красиви прозорци с витражи и една от най-големите мозайки в света – Триумфът на свещеното сърце на Исус. Но катедралата също не е съвсем тихо място. Ако искате нещо по-спокойно, преминете през квартала на художниците. Въпреки че винаги е пренаселено, може да намерите малко място за себе си в по-тихите задни улички. Ами третата ни спирка? Нотр-Дам дю Пари. Това е катедралата, където според известния френски писател Виктор Юго, Квазимодо се влюбил в красивата танцьорка Есмералда. Хора от цял свят все още помнят 2019 година, когато пожар унищожи частично 800-годишната сграда. Катедралата все още е затворена за обществеността и над нея се извисяват кранове. Но нито оградите, нито лошото време спират туристите. Мисля, че все пак си струва да дойдете. Вижда се по-голямата част от нея, въпреки крановете. Катедралата е почти реконструирана.
Нотр-Дам ще бъде частично отворен до края на тази година. Заключението? Не очаквайте твърде много от Париж, ако не искате да хванете прословутия парижки синдром. Но градът си заслужава да бъде посетен. Избягвайте Айфеловата кула, но Сакре-дю-Кьор и Нотр-Дам все още са очарователни, въпреки тълпите.